Окей, какво става? Влизаме вече в мъка. Окей. О, шит! Окей. Веднага намираме кейв. What the fuck? Нямам, брат. Окей. Значи, сега съм поназубрил още малко за мък. Лилавото всъщност не е най-добрият армър, който може да се направи. Така че сега не знам дали ще ходя за най-добър армър. Може да се опитам. Holy shit. Ще взема стинките, защото тя няма ми трябват. 10. Това one-shotва? The fuck? Окей. Значи, ако не се лъжа, тук някъде видях фър. Не съм много сигурен обаче. Мисля. Не умря. Ще дойде малко насам и след малко може да ходя за чънкитата. Болтмак да взема ли? Ай, ще го взема колкото се активира това. Няма ми трябва. Да видим къде сме в началото. Окей. Може да вземем тези. Те обаче на къде ли да ходя? Ще ходим там. Всъщност май трябваше да чопна анвила. Там макар. Ще вземат храната. А тук има някакви. И да видим тук какво има. Храна. Окей. Още. Не. Значи тя ще ги сложим в хотбара, да може да си ги извадя почти веднага. Защото почти нищо друго няма ми трябва вече. Сега, това, което ще направя, мисля да ходя малко по-насам. Някъде си, около това може да ходя. Да видим там какво има. Да видим само къде трябва. Само направо. Окей. Така, с Nightblade, което между другото разбрах, че е най-добрия меч. Което аз наистина не го очаквах. Мисля, че съм бая подготвен на тези губки. Не мисля, че има нещо, което може да ме заплаши чак толкова. Даже, to be honest, се чувствам бая силен. Може и да отида за чънкитата по-рано. В смисъл за тези дебелите каменяци. Но ще видя. Така. Не. Това съм го пропуснал. Имаме време. Нищо. Тия ще ги спомням, защото за пачки. Окей, перфектно. Movement speed, перфектно. Ще взема плюс стамина, което ми е супер. Не взема малко за хънгъра. Има Dark Oak, не знам обаче откъде ще излезе много друга.
ще трябва да гледам малко повече. Да, още сега мога да биеме тя. Злато. Пропуснах място, дето си исках да ходя към него, така че... Не виждам, честно казано, нищо тук. Ще го взема сега. Смърчам. Я посеща се. Опа, не искаме ли? Каменяците всъщност с това. Нищо. Не ми внимай. Гледай. Деям, тук имам бая неща. Ще ги спомня. Тук ги пребиваме, пак са тия. Ще ги спуснем тия. Бум. Ще ги вземем и това дърво, защото ни трябва. Тук виждам. Чакайте малко само ще. Нещо друго сега да не. То всъщност мога и още сега да се пусна срещу него. Не трябва, айде. Ще скача обаче. Нищо. Се скача. Те е дет. Окей, вижте брат, буквално с абсолютно нищо е дет. Обаче, честно казано се надявах тук да вземе някой чънки ам. Ор. Глежда много, обаче чакаш ще му... Ancient кораб започваше ни трябва обаче. Така. Окей. Ето фара. Трябва да запомня обаче къде съм точно. После ще трябва ми да го взема. Ще трябва да гледаме за Village. Не може да не ми трябва чак толкова. Трябва да съм честен. Не знам дали ще трябва да видим. Това, че убих Биг Чонга още буквално на първия ден. Доста добре. Особено с такъв демидж, damn. Не мога повярвам, че това нещо го намерих буквално по първия чест. Това е лудо. Черното куче, айде. Само малко това дали мога го преместа, не мога. Пак, карай. Нямам 200. Но ще трябва да ги убивам. Но после, това е за после.
Бяха фана тия гъбки. Име така. Гледам бе орове. Сега. Трябва да го запомня това настенце. Сега. Обаче. Ще трябва да гледаме за още. Ще го вземем и булдозер. Мисля, че честно казано мога и да бия чифа. Ако не се лъжа, там виждам един вилидж. Тоест, може да ми трябва. Обаче ще се опитам най-вероятно като мине нощта. Защото точно през нощта не ми се бие с него. Те сме да биеме. Малко повече скок. Окей. Ще ходя вече към вилиджа, имаме към 10 стинки. Видим тук какво ще има. О, damn, имам бая дърво, бе. О, шит! Окей. Това сега стана интересно. Окей. Обратно към вилиджа. Или всъщност сега да бия чифа. Честно казано мога. Не че е нужно, а мога. Прекрасно, уникално. О, шит, какво? Мисля, че явно някакви духа му ме биели, но не знам, то не че трябваше да го бия, ама мисля. Той изобщо какво ми даде? Аз не знам. Окей. Еми, чувствам се супер. Значи убил съм чифа. Arguably най-трудния бос. И големия камик. Чонкито. Я видим тук. Какво има? Това е чиф с честа. Лок, едва ли ще ми трябва. Ancient. Ще ми трябва. Това дърво няма ми трябва. Ябълките ще ги взема. Iron ще го взема. Флинт, после ще ми трябва да се държа. Имаме да чукаме често. Окей, даде ни още малко пачки. Само една къщичка ли в този вилидж? The fuck? Окей, първо да мога да го взема. Ще ми трябва и то бая. Всъщност толкова дърво няма ми трябва. Това ще го оставя. Виждам още една big chunk тапика, която мога да отида да избия. Ще отида всъщност.
буквално нямам никакъв армор. О, шит. Ще скачи. Няма успя да го убия. Сега ще го убия. Окей. Това беше лесно. Пачките да вземе. О, шит. Ще го изпусна. Окей. Значи, това сега, което ще се опитам да направя е от тук от вилиджа да взема. Да намеря някой да трейдна, защото 600 стинки. О, флечинг, окей. Тук мисля, че ще мога да си направя неща, с които ми трябва Ancient Ball. Перфектно. Това дърво няма ми трябва. Не мога да се направя обаче Arrows. Което не е много странно. Ако не се лъжа, обаче ми трябваше и бърч. Бърча. Сега ще го вземе. Не видим тук каква е. Не, това не дава такова. Anyway. Дърво. Нищо. Колко няма ми трябва всъщност. Хубаво обаче на къде да ходя, защото вилиджа аз не видях абсолютно никак. Ще вземем само честа. Флинт ще го вземем. Един трейдер. Бърчето, това вече ни трябва. О, шит. Не съм много. Ще изнаправим още. Този Биг Чонг може и него да го убия сега, трябва да съм честен. Пикакс ми... Че ще ми трябва. Опа, няма го изоставяме това. Кой е това? Гардиана, окей, после ще убием Гардиана. Вземем малко за хънгъра. Опа! Окей. Не е чак толкова зле. Окей. О, шит, ето армора. Окей, значи, ще ми трябва руби. Това знам, че за нещо ми трябваше, но за какво ми трябваше? Не знам, ще го метнем тук. Руби ще ми трябва. Стил пикекса. Мисля, че ще мога направо да отида към Митрила. Това няма ми трябва. Също няма ми трябва толкова камък. Би трябвало това да е достатъчно. Значи имаме за тези двете. Да, би трябва. Значи дадох малко повече отколкото трябваше, макар сега да убием Биг Чонг. Ето го това, което ми трябваше. Значи... Кой няма ми трябва от тук? Уица за после ще ми трябва. Кола мога да изпълня сега, искам да няма ми трябва.
Окей, от арчера може да вземе стрели. Митрил. Water, Lightning. Ще вземе Lightning, това я. Бум. Така. Ще ги сменим за сега. Ялки, пачки. Пачки, брат. Ой, златен меч, който никога няма ни трябва. Какво друго няма ни трябва тук? Gold Ora. Ще трябва да го махнем. Още така, значи тук ще сложим така. Тук ще сложим чантяма. Тук имаме нещо друго. Така. Айрона, мисля, че ще ми трябва. Ма не. Няма. Не, всъщност ще ми трябва барчета. Ще вземем този хляб. Тук ще изтипя суровете. Супер. Ако не се лъжа, ще ми трябва яфър. И бърч, ако не се лъжа, също ми трябва. Така че трябва да ги взема и двете. Само вземе. Опа. Ще гледам малко да е излезна от вилиджа. Така тук ще се спомня вече. Не е право в вилиджа, да няма шанса от това да ги ударя вилиджерите. Защото все още искам да трейдвам с тях. Chunky, ама, most expensive and chunky. Какво ще ми трябваше да променя това? Окей. Вземе това. Не мисля, че ще имам достатъчно чънкиям за всичко, което ще ми трябва, макар е. Как да се наврим сега с това.
Най-важното, ако не се лъжа, ми е ризницата, обаче не съм сигурен дали ще имам достатъчно за нея. 4, 7, 11. Имаме достатъчно за нея. Сега това, което мога да направя, да отида и да изцепя още един. Беше доста млъки, че нямаше абсолютно нито едно в повечето. Видим всъщност това е от карда. Бърч. Всъщност не мисля, че ще има нещо, което сега ще ми трябва още. Това, което мога да направя, да си направя по-добър пикакс. Имаме златото, всичкото е готово. Ще вземем и това. Ще направим една златна кирка. Ще направим толкова, защото мисля, че толкова ще ми трябва. Така. Сега ще видим дали има някой, който може да вземе. Мисля, че би трябвало да има, но не съм много сигурен. Да. То сме от карта. Да, окей, значи няма кой да я продадем. Ако не. Фърляме я там. Сега да видим чанкема дали е готово. Така. Сега ще направим от чанкема, всъщност е тук. Може да си направим и двете. Така. Сега ще видим това. Айрана като барчета. Така. Да, то златната кирка дори не ми трябваше за да... Така. Окей. Добре, сега, ако не се лъжа, може да взимаме адаманта. Което мен всъщност, ако мога да изнамеря още някой бос, ми е много добре, особено сега на четвъртия ден. И мисля да ходя, често казано, към лодката вече. Защото мисля, че ще мога да се справя с който и да е. Трябва да вземе джем мапа. Трябва да вземе бая неща, ако трябва да съм честен. Но... Окей, това ни е достатъчно за честплейт или за кръченцата. Ще ми трябват още 5, ще се опитаме сега да ги вземем. Като гледам имам бая, в смисъл Power повели, аз не знам как да им кажа. Но да, като гледам имам бая. И след още някой ден, ако не се лъжа, ще се спомнат двамата боса, тримата боса и така и така и така. Сега, ще трябва да ям хляба. Така, ще сложим това ето тук. Сложим го. Тук нещо останало.
Всъщност е по-бързо с Nightblade-а. Бам. Бам. Зато с по-големи не е отново 4 удара, ама пак. Така. Сега трябва това да го изчакаме да се изпече. Там да видим точно къде съм. Окей. Ще ходя всъщност по-на север. По-насам да видим дали има нещо. Ако има някой, който мога да бие, ще ми е супер. Окей, повече скок. Тук съм го лупнал. Окей. Значи, единственото според мен, което ни остава е да бия гардианите. Буквално, аз съм подготвен за абсолютно всичко според мен вече. Още един дагър е добре. Ще ми трябва още месо. Ако не се лъжа, ми трябваше 12 месо. Уит също ще ми трябва. Обаче за сега ще се върнем малко към вилиджа. Там да видим всичко е готово. О, шит. Never mind, имам Nightblade. Окей. Това дърво сигурно заради те. Така. Така. Добре, още малко трябва да поизчакаме. Това злато няма ми трябва. Ще го сложим тук в този чест. Румита, ако не се лъжа, ми трябваше 12. Тук добре, може да ги взема. Окей. Добре, сега ще направим... Не тук. Ще направим... честплейта. Сега, това е... Ако не се лъжа... Колкото този армор, обаче има full set gives 60% increased length, attack length. Което всъщност, да, мен ми е супер, ама няма full set. И освен това, така просто си спестявам време. Ще походим малко натам. Да видим за нещо, което му ми трябва. Знам, че ще ми трябва Dark Oak, евентуално. Да го изядеме сега, защото какво да го пазим. Е, безплатен черен.
отворим ето. Супер. А, тук има още един вилидж. Еми, да, колко. Перфектно, не съм сигурен колко ще ни трябва. Опа. Това злато няма ми трябва. Сега, значи, мисля, че ще ми трябва още малко да хоп, обаче аз не мога да взема. Фак е. Ще видим после. Сега ще бягам към болта. What the fuck, това ще да не се да изгубих. Окей, всичко е наред. В смисъл всичко е окей. Няма всъщност да го ядем сега. Обаче... Да, мисля, че всичко е уредено. Така. Ще вземем още едно такова. Още един дъмбел. 4 дъмбела, дем. Окей, значи удряме по бая вече. Сега би трябвало тук да са готови. Да. Така, дали ще ми трябва за после. Не знам. Обаче, взимам това, което имаме в момента, също ще вметаме това. Да. И отиваме към болт. Мапа. Към болта. Трябва да го стигна сега. Трябва да хванем джем мапа. И после бегаме за гардианите. Колкото се може по-бързо трябва да убия гардиани. А да, не се спомнах, те там бе. Майче да. Ето се бяга спомна някъде. Ето някъде. Глеждам се, ако видим някой гардиан. Защото ти спомням, че някъде видях гардиан. Не. Тези вече ги оставям, защото няма ми трябват. Честовете обаче. Уит ще го вземем, защото не знам точно колко ми трябва. Скоп. Няма да същност. Окей. Черен е от тук. Още един дъбъл. Окей. Топ, окей. Мисля, че сме в доста добро положение. Това няма ми трябва. О, аз се чудя какво ми е. Ще да ми ява. Още един кейв. Да видим. Какво ще да има тук? Нищо.
Взимаме мапа. Какво ми трябва? Обамиум бар, окей. Значи, какво чувам? Какво става, брат ме? Колко време сме се виждали с теб? Окей, много бързо регенерираме, by the way. Рок. What the fuck? А нямам дърво вече. Значи, what the fuck, окей. Ще вземе площадната дори. Колкото сме сигурни. О, окей. О, шит, окей. Така ли бе? Damn, какво ме... Окей, значи ще ми трябва и обамиум. За което аз не бях планирал. Ок. Нямам достатъчно мали. Луд няма пак. Трябва да го правим. Окей. Това е черно ли? Черно. Значи, сега това, което ще правим, ще имаме за тия двата гардиани първо. Се опитам да ги избия колкото се може по-бързо. Отивам назад към трейдерите, които бяха, ако не се лъжа. Чакай, тук, към синьото. Така че после като ходя към синьото, там ще ги взема. Аз ще мина така, така. Още един биг чонк, който мога всъщност сега да го убия. Те вече с по 2 така. А той така ли бе? Така, от тук мисля, че само това ще ми трябва. Много се радвам за рейджена, защото така буквално не ми трябват хилове. Имам 250 кръв. What the fuck? Чифа. Супер лесно. By the way, окей, взехме Dark Oak и Furwood. И Oakwood. Furwood не съм сигурен дали ще не е достатъчно. Обаче аз отивам към тез. За да ги цепиме. Значи те би трябвало да са тук някъде. Значи виждам единия. Биг чонк там. Биг чонк ли? What the fuck е това? Да. Виждаме и Guardian и още един е там. Спомням. Окей, damn. Окей, значи това няма ми трябва повече, ако не се лъжа. Да. Вземаме камика. Какво няма ми трябва? Обамима няма ми трябва. Златото всъщност също мисля, че ще ми трябва
Не, всъщност няма още. Адамант, айта мисля, че ще ми трябва барка, няма ми трябва камика, не съм сигурен, айрона няма ми трябва. Окей, това би трябвало да е достатъчно. Това беше твърде лесно. Бигчонка. Няма да ходя за бигчонка всъщност. Вече не ми трябва, вече съм на много голяма мисия. Имаме право, защото днес трябва да ги взема. Поне повечето. Малко гадно, че ще повечерта, ама така. Окей, what the fuck, тук що му набих 2000. Взем 700. Такива. Ела. Сега всъщност ще ходя този да го убия. После ще видя от другия вилидж. Okay, what the actual fuck is happening right now? Какво става? Ще ходя до другия вилидж, защото там не се сещам дали този продаваше албамиум. Обаче гардианите всъщност не са нищо, брат. То нищо не е нищо. Мисля, всичко е бахти лесното вече. What the fuck? Ще видиш както е там, значи че трябваше да мина. Нека там е така. Сега всъщност мисля, че ще мога с кирката от тук. Това да го взема и мога да направя обамям баровете без нищо. Това е, че ако не се лъжа ми трябва... Май... Не знам, ще видим колко ще дропне. Трябва да бегаме до другия вилидж. Значи вече не ми е отнел почти час. Не само до 8-я ден. Окей.
Сега след като успя да взема всичкото. Плюс. Не всичкото, ще ми трябва само едно май. Тук ще вземем дървата. Повече от това дърво няма тя. Значи аз, ако не се лъжа, бях спомнал буквално там. Там е имало вилидж. Там е имало вилидж. И там е имало Nightblade. Окей, damn. Окей, обаче... Къде да фак сложих? Мисля, че ми трябва още. Така, ще взема и още бърч. Около от мисля, че ми трябва повече фрут. Окей, what the fuck? Май, че ги сложих там. Окей, бе, брат. Окей, what the fuck? Къде да съм го сложил? At this point, брат, просто търся за Обама. Просто. О, шит. Много ли си страшен? Много ли си страшен? Надявам се това да е поне вътре да е Обама. Не съм обаче много сигурен дали това вътре е Обама. Не Обама, а това зеленото. Бързо трябва да ги убия, защото вече е 9 ден. И ще трябва да бегам, колкото и да ми е стакнал. Колкото и да съм стакнал, трябва да бегам. Нямам каменици, май. Имам 8. Бум.
Така сега само това трябва да го изчакаме. Окей. Само да видим точно. Окей. Отиваме към червения камик. Само ми трябва него да го взема. После ще мисля, че ще мога да клирна още място. Като махна, например, това, защото няма го ползвам. Мисля, че би трябвало да мога да го пребия достатъчно бързо, така че да мога и да се върна там, да взема и да направя... Буквално ми трябва един. Може да си ме бие, може да си прави каквото ще, аз не мога да го. Окей, бум. Така. Сега бягаме една сам. Там. Ако не се лъжа, и вътре имаше също така обамнюм ли там ли лавто. Няма дори да се занимава. Те ще ги убиеме, ще ги лънтапнем. Този ще го лънтапнем. Аре, ела тука. Лънтап. Така, това би трябва да ни е достатъчно. Какво ще ни трябва? Факт, нямаме достатъчно камъни. Фак, аз направих по-добре. Все пак нямам камъни. Уф, това ми трябва. Още няма камъни. Не, чакай, нещо друго ми трябва. Iron bar. Не. Кажи ми, че тук има... Да. Има да им пиеш тия нещата. Да фак е това. Lightning ball.
вземе тия честове, защото имаме прекалено много злато. 12500 сега. Ако да се лъжем е достатъчно. Значи за зеленото барк само ми трябва. Така. Окей, сега само това трябва ми буквално едно. Взимам дървото и това повече да дропна. Lightning ball. Ball of lightning. В смисъл, защото мога да ползвам това изобщо. Никаква идея. Дропвам. Не ми трябва. Бум. Дървото. Бегам. Какво е това? Трябва да бегам на това. Не, фак. Просто че ще го вземем. Адреналин. Найс. Сега, брат, трябва да тръгваме. Не мога да повярвам, днес всъщност може да биеме. Мък. Пет. Фак. Кажи ми, че имам достатъчно. Фак, аз забравих всичко. Всичкото ли го забравих там? Фак. Не, че аз ще трябва да бегам. Гронк. Пропусна ме, братле. И умря. Бегам. Нема какво да го мисля. Бегам. Тук.
стотинките вече няма за какво да ги взимам дори. Не знам обаче сега защо наистина не се спомнаха толкова много. Нямам никаква идея. Късмет ли е, какво ли е? Ми трябва да... Окей, значи 10 не е чак толкова. Мисля, че 12 всъщност е най-юзден. Не съм сигурен обаче. Ето тук са ми нещата. Ще трябва да метна обаче още малко да се смелтне баня. То скоро би трябва да ни е точно. Ще вземем и тия крави. Ево тук Муму. Това никога повече няма го купам. Това е. Сега просто бегаме натам. Аре, още един булдозер. Оф, брат, мали аз уетвам. Буквално се потия, съм бахти потня. Сега ще бием мъмък. Брат, сега ще го бием го. Урлине, то ти, бате, залягайте. Това е, значи, 1 час футич, ако го изгледат, значи сигурно ще е 1 час и 20 минути някъде. А ако това цялото го изгледате, брат, евала. Ще ви призна. Повече от това не може да ядем, защото ще ни трябва. Ще вземем това за хънгра. Мисля, че това е последното нещо, което ни трябваше като в Power Up. Anything Hammer was Electric. Сега, всичко, което бие, има шанс да бие с електричност. Сега, кое трябва да направим? Това, отзаде и средата. What the fuck? Flex Fibers. Как се прави това нещо, бе, брат? Въже. Мисля, че от тук. Wheat и bark. Мене обаче май ми се струваше, че ще ми трябва някъде около 5. Ще ми трябва и още wheat. Брат. Буквално една част не остава. А флакса обаче как се прави? Де стоит, значи ни трябва още wheat.
имах някъде около 3 само, после го използвахме за кабината. Трол мит остана. Къде сега да видя за такова? Факс. С нямам никаква друга идея, освен да ходя до вилиджите. Чакай. How to... Чакай, чакай. Успокой се, бе. Успокой се, бе. Аре, умре. Значи, оказва се, че ми трябват сините шимани цветя. Това ми е достатъчно уит. Кажи ми, че това са сини цветя. Айде бе, брат. Точно сега, когато ми трябват ли, няма ги изнамеря. Power up, че дето сме спуснали да взема. Флакс, къде си? Аз имам някакъв спомен, че се спомваше около вилиджи. Трябва всъщност да видя, може някой трейдър да го има. Теги къде са били, брат?
Крави тук нема ли бе, брат? What the fuck, къде са? Факс. Тук да има. Отивам, имам 300 хп. Вземам сам предимно жълти и лавите, защото те много ще ми трябват. Никаква идея колко ще ми трябва да вземам, колкото се може повече и бегам, че ми писна. Уф, бе брат. Биг Чонг писна от тебе. Не, заляга. Мисля, че може, честно казано, и да се оживява тук доста лесно. Особено с Nightblade. Nightblade е толкова broken, брат. Ще запазя тая ябълка, защото после може да ми трябва. Тя 100% съм видел. Отварям на те явно се ресет. Или там съм бил просто. Няма да видим сега. Нямаме почти никакъв спринт. Изреждаме ябълката. Ще убия кравите, защото ще ми трябва сигурно спринт. И поне да скачам. О, дем. Това не са били късметлийски. И пичове. То ти. Орлине. Едва ли ще ми повярвате. Аз като ви кажа бих мък. Fox Fibers. О, да, разбрах, че трябва да ги направя. Фелко също нямам достатъчно за въжето. А Fox Fiber как ги правя? Май с такова. Просто ще направя колкото се може повече. Значи аз си помним къде имаше
Още малко уит. Бате, гледай сега колко са. Чекай, знам, че тук имаше някъде уит. Брат! Ей го. Мисля, че това ще ми е достатъчно. 11. Мисля, че това ми е точно. Кой ми бие там, бе? Ти ли, бе? Окей. Вече мисля, че съм готов. Пате, what the fuck? Iron барчета ми трябва да се оказва. Добре, че тук има Iron. Ще се надяваме това да е достатъчно. Слагаме го в фърнаса и айде, брат, че вече ми писна. С нормалното дърво, сега ще отидем да вземем още дърво. Окей, лудея. Няма ли да се научиш, бе, биг чонг? О, шит. И пъжа си тук. Айде, бежи. Пичове. Тръгваме си от мък.
Айде, това е супер, това е много яко. Бомба. Чакаме сега. Боб. Обаче е толкова писва, брат, всичко. Потъна. Още него. Мислях. Ще изчакаме да пърчне. Ела бе, слезни бе. Ще не удря по много. Аз имам 540 HP, бе, брат. Тази битка всъщност е по-лесна, отколкото аз си мисля. Просто ще пърчне. Според мен сега ще пърча. Не, сега. Нема го. Holy shit! Час и половина, Виктори, пичове! Виктори, залягайте! Виктори. Окей. Сега ще пратиме снимка. Значи, там ще видите, там ще видите, пичове, беше 1 час и 28 минути. Окей, значи, Влади и Юрлин, значи това видео, значи, 1 минута и 28. Zero death, zero revives, вижте колко damage taken. Then, power ups, 93, damn. Chest и gold collected. Така. 1 час и 28 минути. Опитайте се да го биете.